петък времето на Черноморието ще бъде предимно облачно и дъждовно. Температурите във Варна ще варират от минималните 0 до максималните 7 градуса. Температурата на морската вода е 8-9 градуса, вълнението на морето 1-2 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще бъде също предимно облачно и дъждовно. Минималните стойности ще бъдат минус 3 градуса в Добрич. Максималните ще достигат до 8 градуса в Бургас. Събота и неделя ни очаква облачно и дъждовно време с максимални температури съответно 10 и 11 градуса. В понеделник ще преобладава разкъсана облачност, възможни са и превалявания от дъжд. Температурите ще достигат до 6 градуса.